Саида от Верди в Софийската опера започва годината на Райна Кабаиванска. Спектаклите са на 25, 26, 27 и 28 януари. В главните роли участват артисти със световна кариера от нейните майсторски класове. Витория Иео, София Солови, Андреа Каре, Давиде Риу, Вероника Симеони, Ана Виктория Пиц, Хеканг и други. Не пропускайте Аида от Джузепе Верди в Софийската опера.